Този проект цели опазване на популациите на сухоземните костенурки в Еминска планина и развитието на екотуризъм. Изпълнен е от фондация Геачелония с подкрепата на Програмата за малки проекти на Глобалния екологичен фонд. Фондацията и нейния екип са посветени на каузата за защита на сухоземните костенурки и техните местообитания. Еминска планина е едно от последните останали девствени места по българското Черноморие. Тя е своеобразен зелен остров, приютил огромно видово разнообразие. За да запазим това природно богатство, в село Баня изградихме инфраструктура за предлагане на екотуризъм. Създаването на посетителски център започна с избора на подходящо място, където животните да се настаняват и отглеждат. Закупихме имот с голям двор и сграда, подходяща за посетителски център. Започнахме основен ремонт и достроихме сградата, като и направихме втори етаж, за да осигурим и стаи за гости. Ето как изглежда посетителския център сега. Костенурките се настаняват в отделни заграждения. Възрастните костенурки заемат заграждение с площ 1 декар. Заграждението на младежите е разделено на две части – за шипобедрени и за шипоопашати костенурки от 4 до 7 годишна възраст. Най-малките костенурки живеят в детска градина. Да се разходим в сградата на посетителския център. Залата е оборудвана с аудио и визуална техника, подходяща за презентации и обучения. Предлагат се информационни материали и сувенири. Има подходящи условия за хранене и почивка. Терасата е проектирана за наблюдение освен на костенурките и за птици, които привличаме чрез подхранване и напояване. Двете стаи за гости са с по 2 легла. Посетителският център беше представен на хората от село Баня. Организирахме среща, на която ги запознахме с целите на центъра и с дейностите по проекта. Посещенията на екипа ни в екоклубове и училища даде на децата много интересна информация за центъра и костенурките. В резултат започнаха да ни посещават организирани групи. Деца и родители се запознаваха с обитателите на центъра. Костенурките получиха и медийна популярност. Сред репортажите на кабелни и ефирни телевизии чувствително се повиши притока на посетители. Една от най-важните дейности по проекта бе преместването на костенурки от хабитати, подложени на мащабно строителство. За да предпазим животните от директно унищожение, трябваше да ги съберем и преместим в нови хабитати, където оцеляването им е сигурно. За целта събрахме екип от херпетолози и доброволци и работихме успоредно в 4-те горещи точки. По Черноморието има десетки такива строителни площадки, населени с костенурки от двата вида. Сред тях определихме 4-те най-горещи точки. Събрахме и преместихме 113 костенурки от строителните площадки, 72 шипоопашати и 41 шипобедрени. За да визуализираме местоположението на популацията на костенурките от двата вида, създадохме ГИС-карта. През септември 2010 година центъра беше официално открит. На откриването присъстваха самишленици, студенти, местни хора, доброволци, неправителствени организации и медии. Официални наши гости бяха специалисти от страната и чужбина. Събитието получи широк медиен отзвук. След края на проекта продължаваме да развиваме посетителския център. Благодарни сме на Програмата за малки проекти на Глобалния екологичен фонд за финансовата подкрепа.